Добре дошли в частна болница Ирмед. Нашата най-важна цел е да посрещнем вас, нашите ценни гости, с уюта на вашия дом и да ви предоставим качествени здравни и грижещи услуги. В нашата болница ще бъдете обслужвани от професионални и опитни здравни работници. Ще гледате кратко видео относно услугите, които ще получите, и представяне на стаята по време на престоя ви в нашата болница. В момента, в който бъдете настанени в стаята си, служител от съответния отдел ще ви помага по всякакви въпроси. Като натиснете червения бутон на ръчната система до леглото си, можете да повикате дежурната медицинска сестра в стаята си при медицинска необходимост. Освен това, в тоалетната и банята има въже за повикване, което можете да използвате при спешни случаи. Ако използвате въжето за повикване по този начин, дежурната медицинска сестра ще бъде при вас възможно най-бързо. Можете да регулирате леглото си според желаното удобство с помощта на дистанционното управление. Нашата болница е интелигентна сграда и заради стандартите за качество и вашата безопасност прозорците не се отварят. Можете да регулирате температурата в стаята си по желание от контролния панел на климатика. Ако имате допълнителни изисквания относно температурата, достатъчно е да ги съобщите на дежурната медицинска сестра. Един от най-важните елементи за ефективността на лечебния ви процес е правилното хранене. В нашите стаи закуската за вас и вашия придружител се сервира в 7 часа, обядът в 12 часа, а вечерята в 17:30. Столът за придружител е проектиран за вашия комфорт и разполага с функция за разгъване и сгъване като легло. В нашите стаи има топла вода. За да се затопли водата, е достатъчно да пуснете чешмата и да изчакате известно време. Можете да поставите личните си вещи, които сте донесли със себе си, в гардероба в стаята си, а при нужда да използвате резервни чисти чаршафи и възглавница. В шкафа в банята ви има чиста кърпа, шампуан и чехли за баня. При нужда можете да използвате дезинфектанта, който се намира във вашата стая. Моля, не използвайте отоплителни и подобни електрически уреди, тъй като те влияят неблагоприятно на електрическата система на нашата болница. За здравето на вашите пациенти не се разрешава внасянето на храна и напитки отвън в нашата болница. Разполагаме с мини-бар, където можете да съхранявате храната, която желаете по време на престоя си в нашата болница. Вашите роднини, които се интересуват от вас, могат да се свържат с вас, като се обадят на 7254444, използвайки кода на областта 0282 и наберат номера на стаята си на автоматичната телефонна централа. До телефоните ви имаме вътрешен болничен справочник. В нашите стаи има 100 телевизионни канала, които можете да гледате. Знаем, че следоперативният период е важен за вашето здраве, затова обръщаме специално внимание на хигиената във вашата стая. Вашата стая се почиства 2 пъти дневно и при необходимост. В нито едно закрито помещение на нашата болница не се пуши. Стараем се нашите пациенти да почиват в тиха и спокойна обстановка. Вашият лекар ще ви посети през деня и ще ви информира за хода на лечението ви. Като частна болница Ирмед, ние обединихме нашия професионализъм и вниманието към вас, нашите пациенти, за да превърнем възможния дискомфорт по време на лечението в комфорт и да ви накараме да се чувствате като у дома си. Надявам се през целия си престой в частна болница Ирмед да усещате тази привилегия във всеки един момент. Желаем ви бързо възстановяване, пожелаваме ви здрави дни